Сотир Цацаров се превърна в истинската ябълка на раздора за парламентарната група на БСП, след като при гласуването за избора на нов председател на антикорупционната комисия КПКОНПИ, половината депутати подкрепиха неговата кандидатура. Сигнал ли е това за определени процеси в левицата? Тук е заместник председателят на парламентарната група на БСП Христо Проданов. Здравейте. Здравейте. Идвате от пленум на БСП, който утвърди имената, правилата за провеждането на пряк избор на председател на БСП. Нали така? Точно така. Обнадеждени ли сте и всъщност, сега ми хрумва, ще има ли кампания такава с плакати, с срещи, мероприятия, така както се правят национални избори? Кампания ще има, тя ще бъде 30 дни преди избора. Избора ще се проведе на 26 април. Вторият тур, ако се наложи такъв, ще има балота, ще има на 3 май. Казахте имената, уточнихме имената на членовете на Централната избирателна комисия, която ще ръководи избора. А и комисия ще имат. Точно така. Кой ще води? Председател ще бъде Емил Войнов, който е наш представител в Централната избирателна комисия към момента. Начинът по който ще се номинират кандидати, какъв ще бъде за председатели? От основните партийни организации, районните конференции, всеки ще има право да избира, да предлага председател на Националния съвет, след което и на партията, след което ще има комисия, която ще прегледа кандидатурите, защото има изисквания за партиен стаж, участие в висшите органи на партията. Ако те отговарят на дадените изисквания, приетите изисквания, започват състезанието. Тоест не може да дойде от низовите партийни организации кандидата да детронира, примерно, Корнелия Нинова. Той задължително 4 години, ако се не лъжа, трябваше да бъде член на националното ръководство или се лъжа с срок? Точно така. Все пак, за да ръководиш партията, трябва да имаш определен опит. Но в БСП има доста такива хора, които могат да се справят с това и отговарят на тези условия. Добре, с партийна книжка ли само ще се гласува или възможно... С лична карта. С лична карта? Да. А трябва да си член на БСП, нали? Задължително трябва да си член на БСП. Изборните списъци са на базата на членството към 31 декември 2019 година. А с бюлетини ли ще бъде или машинно? С бюлетини, защото не можем да си позволим машини като партия. Е, сега, нали има... Субсидията ви я дигнаха. Субсидията разбрахте си, се... Субсидията, държавната субсидия ще се използва изцяло и само за издръжка на партията. А няма да се използва за кампания? За кампанията не. Кампанията, а как ще се води кампания? Корнелия Нинова трябва да се обърне за помощ към някои бизнес кръгове, за да си води кампанията, пък обърнали и нейните опоненти. Обърнали сме внимание на този въпрос. Кампанията се води единствено и само с лични средства на кандидатите. Има ограничение за личните средства. Така че, какви ограничения? Колко? 10 минимални заплати. Така че това да е достъпно за всеки 6500 лева? Да, долу-горе толкова. И каква кампания ще се води? За 6500 лева? Кампания по партийни организации, по партийни участие в медии. Участие в медии? А ще имате платени участие в медии? Равнопоставено. Не в... говорим за Българска свободна телевизия, за Вестник Дума. А, като казахте партийни... за Българска свободна телевизия и Вестник Дума, притеснява ли ви факта, че ще започне обсъждане на правила за какво се харчи тази субсидия? Защото Бойко Борисов спомена за телевизия, дали ще може да се харчи. Не, защото изобщо не. Субсидията по принцип е, нали, от всички наши данъци партиите получават субсидии. Изобщо тоест, не ни притеснява това, да. Да, т.е. всички ние създаваме и съучастваме в решението на БСП да се изгради собствена телевизия. Вижте, има нещо друго. Начините за финансиране на партията са, на партиите в България, това са прозрачния, както трябва да бъде и както е по целия свят, с държавна субсидия. Другият е чрез бизнес кръгове и групировки, които дават на партиите. А забрана за дарения, ще имате ли по време на кампанията за избор на председател? Забрана за дарения? Външни дарения? Средствата са прекалено малко, така че смятам, че всеки един от кандидатите ще може да си позволи. Това е една от причините да се приемат тези мерки, така че да са равнопоставени всички кандидати. А имате ли гаранции, че някой от кандидатите ще получават повече средства? Аз ви казах, че специално в правилата има ограничения на средства. Ако ги наруши, какво ще стане? Ще го дисквалифицирате кандидата? Не трябва да се нарушават правилата и ние при нас ги спазваме в БСП. Ще ги спазим и този път. Добре. Според вас
лидерството на Корнелия Нинова безалтернативно ли е в БСП към настоящия момент, защото вътрешната така наречена опозиция казва, че партията прекалено много се е отдалечила от социалистическия си характер и от предложенията, идеологизирала се, отишла е към националистическия вод. Точно тези, които говорят това, ако искате, може да погледнем малко фактите. Точно тези хора управляваха БСП в последните 20-25 години. Те са взимали политическите решения от името и за сметката на БСП. И какви са фактите? Примерно, плоският данък е плод на това решение на тези хора, които са така наречената вътрешна опозиция. Какво предлагаме ние вече в последните 3 години в разглеждането на бюджета? Прогресивно подоходно облагане, прогресивна скала за облагане на доходите от дивиденти и така нататък. Да. И така нататък. Аз го казвам като пример, защото като лява политика, темата за лявата политика, тя е доста така, може да говорим по нея, но основното в лявото, това е начина на преразпределение на средствата да. Към обществото. Е, кое е лявото и социалистическо? Това, което те са направили или това, което в момента предлагаме, така че да казваме, че бягаме от корените. Аз винаги съм казал, че плоският данък е една от най-добрите мерки на правителството на Сергей Станишев, приложено от неговия финансов министър тогава, Пламен Орешарски. Говориме за ляво и за... Много доходи излязоха от този плосък данък. Много повече данъци се събираха, но да не почваме този финансов разговор, защото няма смисъл. Как ще се преодолее това разделение в партията, господин Проданов? Ми, честно казано, аз не съм убеден, че има разделение в партията. Може сериозно би ли? Има Няма разделение в партията. Ако му оставите, ще кажа моята позиция. Може би има в главите, в съзнанието или подсъзнанието на 15-20 човека в Националния съвет. Но нека да изчакаме вътрешно партийния избор и всички членове на партията да видим резултатите и да коментираме тогава дали има разделение. Добре, някак си само съвестта Струва ли... Струва всъщност... ми се, че няма разделение, но нека да изчакаме изборите. Добре, само съвестта ли беше разделителната линия при гласуването за председател на КПКОМПИ, Сотир Цацаров? Там разделението не са 10-15 човека, ами цели 27. Разговарях с някои от тези колеги, които са подкрепили кандидатурата на господин Цацаров. И това, което твърдят, е точно това, че съвестта ги е накарала така да постъпат по различни причини. Най-вече защото се познавали от преди години. Годините са работили заедно и в Пловдив и така нататък. И оценяват като... Вие ми цитирате Георги Търновалийски, Пловдивската група. Да, той беше, Сотир Цацаров беше председател на окръжния съд в Пловдив. Това казва, че са причините... Вашето лично мнение, защото да кажем на зрителите, вие гласувахте срещу Сотир Цацаров. Това е... Какви би бяха мотивите да гласувате против? Като цяло аз приемам това, че господин Цацаров наистина е добър професионалист. Така. Но аз смятам, че на тази позиция трябва да има човек, който е с безупречна репутация и няма съмнение за зависимости. Къде виждате упреците в репутацията, след като хем казвате, че той е брилянтен юрист, или как, не казахте брилянтен, добър професионалист, хем безупречна репутация. Това, което чувам от тези колеги, които са го подкрепили. Но много важно е, както казах, за тази позиция наистина да има човек, срещу който няма някакви подозрения за зависимост и така нататък. А какви са вашите подозрения за зависимост? Знаете в публичното пространство, че има че има доста такива писания и догадки за господин Цацаров. Нямам представа така, за какво става. Така че поради тази причина какво съм гласувал. Да, разбирам. Какво имате вие предвид? Кое ви накара вие да гласувате против? Кои от съмненията това, срещу господин Цацаров? Казах това, което се излиза в публичното пространство. Не последната една година, доста години назад. И протестите и срещу избора на главен прокурор. Ще какво общо имат с Сотир Цацаров? Протестите за избор на Иван Гешев, какво общо имат с Сотир Цацаров? Не имат общо, как да нямат. Господин Гешев беше заместник на господин Цацаров. И това има нещо общо с решението ви да подкрепите или да не подкрепите Сотир Цацаров за председател на КПКОМ? Ами не знам как по-ясно да ви го обясна. Не е ясно. Аз казах какви са моите мотиви за да не го подкрепя. До каква степен вашите мотиви са ръководени всъщност от партийната позиция, която ръководството ви е имало? Изцяло това са ръководени. Т.
Тоест не от личните и от съмненията към Сотир Цацаров, а партийното решение. Защо партийното решение аз казах какво е моето лично мнение. Да. Такава е била и позицията на парламентарната група. Защо БСП не издигна свой кандидат при положение, че на предишния избор, когато беше Пламен Георгиев, издигнахте, мисля, Николай Николов беше кандидат, нали така? Да. Защо този път не... Какво се случи първия път, когато издигнахме кандидат? Тогава позицията ни беше, тя остава непроменена, че не бива органа, който не бива да има връзка и зависимости между контролирания и контролиращият. В момента се случва това. Парламента назначава органа, който ще го контролира. Изпълнителната власт, мнозинството, което и да е било, което и да е било и да е за напред, не е правилно да избира органа и председателя, който ще го проверява. Това е вашата позиция, че правилно е да го избира президент. Точно така. Трябва да го назначава, не просто, да го избира. Просто като се абстрахираме от имената, те трябва да са независими един от друг, за да може наистина да очакваме някакви резултати. А направи ли впечатление, че Румен Радев в интервюто си тази седмица не потвърди отново желанието си преди година изразено, че би трябвало той наистина да назначава председателя на КПКОНПИ? Ама аз говоря за позицията на БСП, а не за позицията на президента. Не, защото според мен малко се криете зад гърба, простете ми за откровението, но мисля, че се криете малко зад гърба на президента. Значи вие не издигате свой кандидат, защото сте си мислили, че той трябва да го назначава. А добре, обаче, какъв беше резултата първия път, когато издигнахме наш кандидат? Тогава тезата ни беше, че поне опозицията да издигне предложи беше... председателя. Видя се тогава, че той беше отхвърлен от мнозинството. Ясно беше, че сега кандидатурата на господин Цацаров се подкрепи от ГЕРБ и ДПС. И от 27 членове от БСП на членове не на парламентарната група на БСП. Членовете на изненада ли ви бройка? Да. Да. Смятах, че ще са по-малко колеги. Може би това е пък плюса на Сотир Цацаров, че получава подкрепата на толкова хора. Обаче, каква ще бъде личната отговорност? Вие вече отговорихте на този въпрос в парламента, ама каква ще бъде личната отговорност на всеки, който е подкрепил Сотир Цацаров при това гласуване? При срещата с избирателите си, партийния актив, който не избира, номинира и изпраща в Народното събрание, когато тръгнат процесите по номинациите, всеки дава отчет за това какво е свършил и носи отговорност за своите действия. Това е. Ма ще има някакви партийни наказания ли? Защото аз четох вашата позиция, там пише, че по правилник е трябвало до 3 минути да се изкаже мнението на трибуната, пък тези хора... Това е според правилника на Народното събрание. Да. Всеки народен представител, който членува в парламентарна група, ако има различна позиция от тази, която е заявена от парламентарната група, той може да излезе в трибуната и да каже защо не е съгласен и би гласувал по друг начин. Това, между другото, е използвано единствено и само от БСП. То няколко пъти е използвано. Парламентарната група е имала такава определена позиция. Дадени колеги са били на друго мнение, станали са, казали са защо са на друго мнение и са гласували против. Добре. Президента Румен Радев каза, че ще инициира промени в Конституцията. Вие, вашето мнение какво е? Какви промени трябва да имат в Конституцията според вас по отношение на съдебната власт? Другото основно решение на Националния съвет днес беше това, че Националния съвет дава мандат на представители от парламентарната група да участват в консултациите и тези дебати за Конституцията. Това, което е като базисно наше мнение, то е, че действащата към момента Конституция успя да преведе сравнително добре България в последните 30 години, в бурни политически времена. Така че разговора за Конституцията и предложения конкретни за промяна в Конституцията трябва да бъдат много сериозно и внимателно обсъдени. Мисля, че в главата съдебна власт 4 пъти е променяна Конституцията, действащата на България. Не съм така останал с убеждение и не виждам промяна към по-добре в действията на съдебната система. А каква ще, според вас, кое ще бъде положително? Да се извади прокуратурата от съдебната власт? Смятате ли, нека че... да чуем какво предлага президента, ще коментираме тогава. Предложение. А вие, т.е. още не сте обсъждали какво... Днес на пленума говореше ли се за промените ви в НПК?
Ние това го имаме вече входирано като законодателно предложение. Да, то не е било... Да, а между другото, по време на пленума, обсъждахте ли поведението на тези 27 човека, които подкрепиха Сотир Цацаров? Не сме го обсъждали, не беше в дневния ред, защото все пак правилата и другите неща, с които се занимавахме и дебатирахме, отнеха около 5 часа, така че беше доста дълъг и сложен. Добре, и все пак да ви върна, според вас, независимия прокурор, който правителството въвежда в НПК, ще реши ли въпроса с проблемите в съдебната власт, според вас? Не, защото... И с това да приключвам. Не, защото той най-малко се назначава от същия Висш съдебен съвет, който избира и главния прокурор. А какво е вашето предложение тогава? Това, което ние сме направили като предложение за съдебен контрол, това върху актовете на прокуратурата. Вие въвеждате съдебен контрол върху актовете на прокуратурата, касаещи отказа за образуване на предварително на съдебно производство. Точно. Защото знаете, че има дела, които отлежават години. Да. Сега, последен въпрос. Ако Румен Радев е прав, че правителството и по-скоро управлението на Бойко Борисов е в своя залез, как бихте определили състоянието на БСП след тази изборна година, където загубихте и европейски, и местни избори? Все пак ние в последните 3 години бележим ръст във всеки един от изборите, в които участваме. И ние смятаме, че има алтернатива на това да сме най-бедната, най-неграмотната, най-болната и най-бързо изчезващата и други най-негативни класации в Европа. И тази алтернатива смятаме, че сме ние. Просто трябва малко по-сериозно да проведем кампанията в оставащите, може би, година до изборите, за да убедим хората, че БСП наистина е алтернатива. Добре, благодаря за този разговор. След малко влиза Красимир Ципов.